Ето една от гробниците тук. Това е вече гробница. It's okay. Just look here. Рамзес. Това е на Рамзес ли е това? Да. На Рамзес IV гробницата се остава и да го измъкнем отгоре, да му смъкнем капак. Да излизаме, че тук мога да си полегнем до това. Такава жега. Айде. Видяхме го, другаре, Рамзес IV. Ето тук горе. Ужас. Тук сигурно е 60 градуса по Целзий. Име ти как да излезат от тия саркофази, като чумрат от жега. Ужас. Ето е така, там в дъното го виждате. Лежи си човека и че не го еня. А ние тук глупаците маваме като ненормални, за да го гледаме къде лежи той от хилядолетия. Айде, излизаме навънка. Чао!